Зависимости. Различните видове зависимости и днес в това видео ще говоря специално към зависимостта от храна и към сладко. Видеото, което днес ще направя, е продиктувано благодарение на едно момче, което се свърза с мен, което има зависимост към сладко и се интересува как би могло да преодолее това. Основата на всички зависимости, аз съм говорила в някои от другите ми видеа, всъщност зависимостта е много комплексно състояние. Защо? Защото в основата на зависимостта има няколко фактора, които са. Единият фактор е тази празнота. Празнотата, когато, представете си, едно малко детенце израства и то винаги в собствената си личност, вътре в собствената си душа, винаги има една дълбока празнота. Празнотата, която никога не бива запълвана от неговите родители. И поради тази причина, тази празнота се превръща в гняв и в една такава тъга. Тъгата, която го води през целия му живот. И именно поради тази причина хората, които са зависими, независимо към какво, могат да бъдат зависими към алкохол, към наркотици, към купуване на вещи, към хора, дори към взаимоотношения, към секс, към храна и така нататък. Те винаги носят в себе си тази празнота. И именно поради това, че те не са успявали да запълнят тази празнота вътрешно, а са очаквали да бъде запълнена външно, и поради тази причина те я търсят навън. Търсят я навън чрез купуването на различни видове вещи, чрез храната, чрез това те да задоволят вътрешната празнота. Защото когато едно дете, ще ви дам един пример, когато едно дете израства в семейство, където не бива чуто, не бива видяно, то е много отделено от майката. Т.е. тази първоначална връзка, която се създава от 0 до първата годинка с майката, тогава тя не е създадена. Т.е. връзката, или майката е била отсъстваща, или майката физически е била там, но психически не е била там. Или майката е изпаднала в депресия, или майката е била с нарцисични личностови черти и детето е било просто един статус и изобщо не се е интересувало от него. Имало е проблеми с бащата, може да е била самотна, може да има всякакви други критерии, поради които детето, т.е. майката да не е успяла да създаде тази връзка, да види детето като отделна личност от нея. Майката не е успявала да задоволи тези базови потребности, които са на детенцето, т.е. тя не е разпознавала знаците. Защото едно малко бебенце има нужда да бъде гушкано, да му бъде говорено, очен контакт, да усеща топлината и любовта на майка си. Но когато майката има, примерно да кажем, тя е изпаднала в следродилна депресия или има проблеми с партньора отсъстващ, всъщност връзката, в която тя е била преди раждането е било всичко окей, но след раждането тя забелязва, че бащата е токсичен и че не полага особените усилия, които би трябвало да ги полага, тогава нейният фокус е върху изграждането, т.е. запазването на взаимоотношенията, и детето отива някакси на втора линия. По същия начин е когато майката е прекалено пък силно тревожна. Т.е. тя се тревожи за всяко едно състояние на детето и не успява да успокои собствената си нервна система, както и на детенцето. И поради тази причина се получава именно това отдалечаване между майка и дете. В случая, в който днешното видео е спрямо сладкото, това е тази връзка, именно тази разрушена връзка между майката и детето. Връзката, която никога не е била създадена. Защото майката е имала определени изисквания или е било в определено състояние и не е чувала детето. Детето просто се е родило, защото там то е трябвало да се роди. Но не означава, че тя го вижда като една отделна личност. И именно поради тази причина тази празнота започва да расте. И когато ние ставаме възрастни индивиди, ние започваме да запълваме тази празнота чрез различни видове зависимости. Това е едната от тези зависимости, е погълването на сладко. Защото когато ние погълнеме сладко, нашият мозък създава
така наречения ендорфин, т.е. хормона на щастието. Ние се чувстваме добре. И по този начин се създава едно съобщение на мозъка: ти се чувстваш добре, ти се чувстваш запълнен. И когато престанем да го ядем това сладко, когато известно време не го ядем, започваме да усещаме тази празнота. И именно това ни кара все повече и повече и повече ние да приемаме това сладкото, за да можем да се успокоим и да можем да си кажем, т.е. да пратим отново това съобщение на нашия мозък, че всичко е наред, че ние сме запълнени и сме щастливи. Но всичко това всъщност е изключително илюзорно, защото за да можем ние всъщност да запълним тази празнота, ще трябва да започнем работа със себе си. Първото нещо, което аз винаги съветвам, е връщане назад и разлистване на семейството и семейния модел, в който ние сме израснали. И като, разбира се, съотнасяме днешната ситуация с миналото, т.е. с нашето детство. И сега в момента ние как се чувстваме, когато сме близо до мама? Дали мама наистина ни чува, дори сега, когато ние сме възрастни индивиди? Дали тази мама може ние можем да се отпуснем при нея? Дали мама, когато ние плачем или когато сме гневни, дали тя може да остане до нас и да каже: окей, всичко е наред, аз те разбирам, аз те виждам, всичко ще премине и така нататък. Тоест, мама да научи нас самите, ние да регулираме нервната система и да разберем, че всъщност сме достатъчни, независимо какви сме. И именно хората с зависимости са израснали в такъв тип динамика на семейството, в която те не са се чувствали достатъчни. Тоест, винаги е имало нещо, което те не правят добре. Винаги е имало нещо или някой, който е по-добър от тях. Винаги е имало нещо, което ги е карало да не са щастливи, да не могат да покажат себе си, да не могат да се изплачат, да не могат да се уязвим. Винаги е трябвало да бъдат силни. Винаги е трябвало да доказват себе си чрез външните си постижения. И поради тази причина, всъщност, когато израснем големи индивиди, ние започваме да запълваме тези празноти чрез различни видове зависимости. Сега, разбира се, аз мога да направя по-дълги видеа относно различните видове зависимости, какво точно означава, защото спрямо наркотиците, зависимост от това какъв наркотик индивида приема, по този начин ние можем да хипотезираме какво е било в семейството и как всъщност специално ефекта на наркотика в момента му действа, за да може той да продължи да го взима именно този специален наркотик, а не друг наркотик, за да може да запълни тази празнота. И разбира се, хората с зависимости, независимо дали ще е към сладко и към всичко останало, имат и тази тъга, която я споменах. Тази една тъга на една самота. Самота е една неразбраност и по същия начин един гняв. Гняв, защото тази несигурност, че ние сме недостатъчни, този гняв ни казва: аз искам да бъда някой друг. И когато ние приемаме дали ще е сладко, дали скачаме от връзка на връзка, дали постоянно си купуваме някакви дрехи или приемаме наркотик или алкохол, това на нас ни казва, когато ние сме в състоянието на еуфория, когато направим дадената зависимост, това на нас ни казва външно: аз съм окей, аз съм достатъчен, аз мога да продължа. Но всичко това се срива, когато ние решим да спрем. Тоест, решаваме примерно днес да не ям, в случая аз да не ям цяла седмица сладко. Тоест, аз започвам да се ограничавам. И именно това ограничаване ме кара да довежда до една абстиненция. Абстиненцията на тези чувства, които аз не съм преработил, от които не знам откъде ми идват, защото не съм започнал дълбока работа със себе си и не знам защо се чувствам толкова недостатъчен. Тоест всичките тези емоции и чувства на гняв, на тъга, на самота, на безполезност, на страх, на тревожност, всичко това ще излезне навънка под формата на абсистенция. И за да можем ние да потулим това цялото нещо и да кажем: не, аз съм достатъчен, аз имам всъщност хубав живот, отново да интелектуализираме, ние посягаме отново към шоколада.
И именно поради тази причина дълбоката работа със себе си е изключително важна. Ние да можем да намерим причината, поради която ние сме там. Да се върнем назад и да рефлектираме сега къде сме. Какви са нашите взаимоотношения с родителите си? Можем ли да направим ние самите една подкрепяща външна среда? Хора, които преживяват това, което аз преживявам. Дали аз имам зависимост от сладко или имам зависимост от алкохол, дали мога да се свърза с човек, който е със същата зависимост или подобна, или с някакъв вид зависимост, за да видя неговата болка, неговата празнота, неговия гняв и как той се опитва да го отработи, когато не приема субстанцията. Защото субстанция аз го наричам метафорично за всеки един вид зависимост, нали? Не само наркотична. Дали ще е дрехи, дали ще е отказ от храна, дали ще е прекалено тъпчене, дали ще е нали, тази субстанция, която нас ни кара ние да произведем този ендорфин, за да може да се чувстваме достатъчни, защото всъщност ако не го вземем, ще се чувстваме, ще трябва да влезем навътре в себе си. И именно какво помага? Помага връзките с хората, помага връзките с специалист. Той е специалист, който наистина да можем с него да извървим и да покажем гнева си, да изплачем болката си и да започнем да запълваме празнотата с нашия потенциал. В какво можем, в какво сме добри, къде можем и къде не можем. Тоест да видим една хубава реална картина за това какви личности сме ние извън зависимостта, извън моделите на нашето семейство и извън това какво изисква от нас социума. Защото също така е много голяма преса и социума. Защото той ни казва: ти си болен, ти си счупен, ти си депресиран. Защо приемаш алкохол? Хайде сега за алкохола, нали, е доста прието, защото е легално и така нататък. И всъщност много хора, които приемат всеки ден алкохол, не осъзнават, че те имат зависимост, защото то пак си е зависимост. Една чашка на ден също означава зависимост, освен нали, отново тази рационализация, аз да успокоя себе си, имах натоварена стресов ден, и така нататък, нали, за да мога да спа добре. Но всъщност една чашка алкохол разваля и успокойствието на съня. Тоест това дълбоко състояние на съня, което на нас ни помага ние да си отпочинем, да регенерираме клетките и на другия ден да се събудим свежи. Но така или иначе, всъщност какво искам да кажа с това видео е, че това, че ние понякога осъзнаваме проблема, е много добре, защото това е нашата първа стъпка. Но не предприемането на стъпките за излекуването, само едно осъзнаване не ни води до никакви резултати. И затова е изключително важно ние да отидем там, в това състояние, когато сме били мънички, когато никой не ни е чувал, никой не ни е виждал, никой не ни е приемал. Ние сме се чувствали самотни, били сме тъжни. И защото сме били тъжни, изпитваме гняв, защото сме искали да бъдем някой друг. И да видим сега, къде ние преработваме това, къде ние отново преиграваме това. И защо на нас ни е необходим именно това, за да можем да се чувстваме добре. И какво ще стане, ако ние се ядосаме, ако ние се изплачем, ако ние започнем да изграждаме нашите ценности и да се видим отстрани и започнем да се приемаме такива каквито сме. Какво ще стане, ако спрем тази субстанция? Дали няма да се почувстваме по-добре и дали няма тази празнота да започне да се пълни от нашия извор, който всъщност сме, или ще продължим да живеем с тази илюзорна мисъл, че ние имаме нужда от нещо, за да се почувстваме добре. В повечето случаи това, което нашият мозък прави, той ни предпазва. Това е дейността, но той генерира много повече безпокойство, отколкото когато ние сами слушаме нашето тяло и можем да преценим и за себе си. И именно това, ние да можем да влезнем навътре в себе си, да осъзнаем и да преработим тази болка и тази празнота, ще се изисква много време, докато ние успеем всъщност да контролираме
взимането на субстанцията под всякаква форма. Когато ние успяваме да го контролираме, когато това е вече осъзнат контрол, тогава ние можем да кажем, че ние сме излезли извън тази зависимост и ние до някаква степен започваме да запълваме тази празнота по различен начин. Не външно, ами вътрешно. Когато започнем да работим с този вътрешен потенциал, вътрешния потенциал извън всичко това, което социума ни е казал, което от нашето семейство сме взели, и цялата тази болка започнем да я преработваме и разберем, че не е била наша вината за всичко това, което ни се е случило. Да, нашите родители са дали най-доброто, за да можем ние да израснем и да се превърнем в това, което сме. Те не са безгрешни, както и ние не сме. И по този начин ще разберем, че начина, по който ние можем да си помогнем, е единствено и само наш. Тоест, ние да се свържем с специалист, да започнем да работим или да влезем в някакъв тип групи и да се социализираме. Социализацията и разговорите с хора, които са зависимости, които приемат дадени видове субстанции, също е изключително много полезна. Надявам се, Тони, че това видео ти беше полезно. Можеш да ми пишеш. Благодаря ви, че ме следвате. Натиснете камбанката да се абонирате за моя канал, ако ви е полезно това, което правя. Аз съм Борислава Танева, психолог, клиничен и социален работник и педагог. До скоро! Благодаря ви!